Гама филтри без аналог. AD Magna Clean. Оригиналният магнитен филтър вече защитава над 10 милиона отоплителни системи по целия свят и продължава да бъде предпочитан от инсталаторите, за да защити котлите от аварии, намалявайки сметките и едновременно редуцирайки въглеродните емисии. Детайлите са от най-голямо значение. Мощен магнит, разположен в потока на водата, осигурява оптимално улавяне още при първото преминаване и незабавна защита на котела. Магнитът улавя миниатюрни частици с диаметър 2 до 8 микрона, които в противен случай могат да причинят повреда и авария на котела. Зони за улавяне на магнитни и немагнитни замърсявания за пълна защита на системата. Ултратънкото покритие увеличава максимално магнитното улавяне. Двойните О-пръстени на обезвъздушителя и дренажа осигуряват допълнително спокойствие, ако някои от тях се нуждаят от подмяна. Губените оплътнения от EPDM имат отлична устойчивост на висока температура и натиск. Изключително дебелите 5 мм стени на корпуса намаляват топлинните загуби от филтъра и увеличават живота на продукта. Уникална бърза система за демонтиране, за лесно и бързо обслужване, особено в по-малки пространства. Кранове с бърз монтаж, така че няма сложни разбови връзки. Реверсивността на потока позволява всеки отвор да бъде вход с пълна способност за улавяне. Не е необходимо източването на системата по време на обслужване на филтъра. Спирални кранове с 360 градусова ротация за лесен и гъвкав монтаж. Уникалният дизайн Magna Clean с интегрирани завихрители на потока означава, че водата преминава няколко пъти около магнита, преди да излезе от филтъра. Тази иновативна технология позволява на Magna Clean да постигне възможно най-добрата производителност на улавяне. Изключителният дизайн на филтъра означава, че той има минимален ефект на намаляване на дебита, дори когато филтърът е пълен с железни оксиди. Качеството е от значение. Филтрите Magna Clean преминават през строги тестове и контрол на качеството, за да се превърнат в филтрите, на които може да разчитате. Повече от екстремно тестване. 4400 термични цикъла, 300 000 цикъла под налягане, вентили подложени на изпитване за издръжливост. Проектирани за цял живот. С 10 годишна гаранция и доживотна поддръжка на клиентите от екип от специализирани експерти. Защита от железни оксиди за отоплителна система с всякакви размери. Дава пълна увереност в работата, независимо от системата. Не правете компромиси. Монтирайте AD Magna Clean.